Здравейте! Казвам се Красина Йорданова и съм от Пилатес 300. Днес ще направим пилатес с топка. Нека първо да загреем. Разтваряме краката на ширината на раменете, загряваме врата дясно, ляво, дясно, ляво, дясно, ляво, дясно, ляво. Едно хубаво голямо кръгче надясно. Загряваме. Дясно. Въртим. Нека да сменим посоката наляво. Хубаво кръгче. Нека раздвижим раменете напред. Вдишваме и издишваме. Разтваряме хубаво лопатките отзад. Вдишваме и издишваме. Дишаме. Хайде още 3, 2, хубаво. 1. Нека да сменим назад. 1. Хубаво да загреем. 2, 3, 4. Събираме хубаво лопатките. 5. Събираме ръцете горе и да направим един хубав кръг. Да загреем кръста. Един хубав голям кръг. Започваме надясно. Въртим. 1. 2. 3. 4. 5. Горе връщаме наляво. Въртим. Хубав голям кръг. Долу вдишваме. Горе издишваме. Станаха 2. 3. 4. 5. Ръцете нека да са в страни с неподвижна долна част. Изтегляме горната част наляво и надясно. Горе вдишаме. Долу като са наведени, издишаме. Станаха 4. 5. 6. 7. 8. Нека да смъкнем лявата ръка надолу, дясната към крака. Колкото се може по-надолу да достигаме. Да разтегнем хубаво, да загреем. 4. 5. 6. 7. Горе вдишаме, долу издишаме. На 8-то. Нека да задържим и пружинираме за 8. 7, 6, стигаме колкото може по-надолу. 4, 3, 2, 1. Задържаме хубаво додолу и може да приближим и ръката към главата, да разтегнем хубаво. Нека да го направим и обратно наляво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изтегляме хубаво, пускаме колкото можем додолу. Приближаваме дясната ръка към главата. Добре. Връщаме обратно. Вдишваме, пръсти пета. Вдишваме и издишваме. Изтегляме хубаво нагоре. Връщаме обратно, сключваме ръце зад и изтегляме рамената напред. Нека да вдишаме 5 пъти. Изтегляме нагоре на пръсти. Издишваме и събираме и изтегляме рамената. Вдишваме, изтегляме. Издишваме, събираме и последно вдишваме и изтегляме. Събираме и издишваме. Нека да пуснем ръцете пред тялото и да раздвижим в горната част само седалището. Хубаво, с неподвижна горна част. Няколко вдишвания. Добре. Вдигаме бавно. Пръсти пета, пръсти пета. Вдишваме и издишваме. Нека да легнем на постелката с гръб, за да направим едно от основните упражнения за енергийната централа. Вземаме си топката
Лягаме прешлен по прешлен. Надолу. Слагаме топката между колената. Вдигаме рамената, брадичката е на един юмрук разстояние от гърдите. С вдишване през носа прибираме копчето навътре. Ръцете хубави отстрани. Прибираме и започваме да пляскаме, средно пляскаме във вода. С хубави ръце отстрани и пляскаме във вода. На 5 вдишваме през носа, на 5 издишваме. 1, 2. Ако искаме да усложним, може да изпълним краката напред. 3, 4, 5, 6, 7, дишаме, 8, 9, 10. Вземаме топката, отпускаме се за секунда назад. Топката е над главата, краката по дилата са на постелката. Вдишваме, с вдишване вдигаме топката пред лицето, издишваме и се изправяме до пилатес седеж. Заобляме гърба, връщаме краката на постелката и издишваме. Вдишваме, вдигаме топката, стягаме колена, издишваме, нека ги направим 8. Овал гръб прибираме. Вдишваме, станаха 3, издишваме. Вдигаме топката, 4, овал гръб, топка зад глава, 5. Вдишваме, овал гръб, издишваме, 6. Вдишваме, издишваме, 7. Овал гръб, колена е стегнат, вдишваме, издишваме, овал гръбче, вдишваме последно, вдигаме топката, издишваме, слагаме топката под глезена, под левия глезен, заобляме гърба, лягаме, ще правим кръгчета поединично. Колема е стегнат, гърба е на постелката, хубаво залепнал, лявото коляно сочи навън, наполовина и почваме да въртим хубави малки кръгчета навън, надясно. 4, на половината вдишваме, 5, 6, 7, 8. Нека да сменим на ляво. Дишаме. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спускаме крака. Сменяме. Топката е под десния глезен. Вдигаме и въртим 8-те кръгчета надясно. На половината кръгче вдишваме. Издишваме. Корема е стегнат. Наха 5, 6, 7, 8. Нека да сменим. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме. Вземаме с ходилата топката към нас. Слагаме топката между колената. Повдигаме рамената. От тук прибираме пъпа с вдишване. От тук вдишваме и издишваме. Пъпа е стегнат. Коема е стегнат. Пъпа е прибран към гръбнака. Вдишваме и издишваме. Вдишваме, брадичката е прибрана. Станаха 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отпускаме гърба на постелката.
Вземаме топката. За секунда отпускаме. Слагаме топката под дясното коляно. Повдигаме рамената. И ще свиваме коляно, ляво коляно с чело. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Корема е стегнат. Обли лакти. И дишаме. Станаха 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вземаме топката, слагаме под лявото коляно и започваме да прибираме коляно чело с десния крак. 1, 2, 3, 4, дишаме, 5, издишаме, 6, 7, 8, 9, 10. Отпускаме, вземаме топката, отпускаме за малко гърба за секунда, за 2-3 вдишвания. От тук стъпваме на постелката, повдигаме се, слагаме топката под кръста, под таза, вдигаме краката, колената сочат навън. С вдишване сме прибрали пъпа навътре към гръбнака. И ще правим махове напред и назад, нагоре вдишваме. Вдишваме, издишваме. Нека направим 10 маха. Станаха 3, 4, 5, 6, 7, дишай, 8, 9, 10. Краката остават прави нагоре, ще направим колело. Първо напред, дишваме, издишваме. Станаха 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нека да сменим посоката. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отпускаме. Нека от тук да направим разкрач. Ножица. 1, 2. Дишваме, издишваме. Дишваме, корема е стегнат. 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме, вземаме топката. Спускаме се. Дишваме, прибираме за малко да починем. И издишваме. Топката отива отново между колената. Спускаме ходилата на постелката. И ще направим раменния мозък. С вдишване повдигаме таза нагоре. С вдишване връщаме. Нека ги направим 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задържаме горе за 10. Пружинираме. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Спускаме додолу. Вземаме топката, вдишваме и леко да починем гърба. Издишваме. Слагаме топката между ходилата и от тук ще направим жало. Гърба е хубаво залепен за пода, кръста е залепен за пода. Вдишваме, прибираме пъпа. С вдишване свиваме и разтягаме. Ако искаме да усложним малко, може да сложим ръцете зад тила, да повдигнем раменете и да напрегнем корема. Станаха 10,
9, 8, 7, 6, дишаме, 5, 4, 3, 2, 1. Отпускаме главата, вземаме топката. Топката минава над главата, отпускаме тялото и ще направим мах. Ще докоснем с ходилата топката. Вдишваме, докосваме, спускаме прешник по прешник, дигаме се на чапкало, издишваме, вдишваме и на подкова разтягаме хубаво гърба. Вдишваме, прешник по прешник, който не може да се задържи на равновесен седеж, спуска бавно додолу. Вдишваме, мах, ръката са, ходилата са до топката. Спускаме прешник по прешник, вдишваме, издишваме, подкова. Връщаме прешник по прешник, мах. Станаха 3. Спускаме 4. Прешник по прешник, връщаме. Подкова, чапкало. Вдишваме и издишваме. Връщаме се за 5. Мах назад, нагоре. Спускаме. Чакало. Спускаме. Вдишваме. Издишваме. 6. Мах назад. Спускаме. Чакало. Вдигаме, вдишваме. Откова разтягаме гърба. Вдишваме. Зогреме гърба. За 7. Мах назад. Спускаме. Чакало. Вдишваме. И издишваме. Да се върнем за последно. Зогреме гърба. Спускаме се на постелката. Топка над глава. Мах. Спускаме бавно. Дишваме. Чакало. Виждам, че можете. Спускаме. Вдишваме и заогляме гърба. Връщаме се. И от тук ще направим люлка. Лесната люлка. И слагаме топката между ходилата, между колената. Ръцете са зад колената, вдигаме рамената, прибираме брадичка, прибираме корем. Да се люшнем, ще трябва да заогнем хубаво гърба и да се задържим на опашната коса. Нека да ги направим 10, 9, 8, 7, заогляме, дишваме, 6, 5, 4. Трудната люлка ще бъде с изпълнати колена. 3, 2 и последно 1. Спускаме, вземаме топката, разтваряме краката на ширината на постелката. Топката е в дясна ръка и започваме, ще направим трио. Вдишваме и усукваме само в горната част и режем. Вдишваме, сменяме топката в лява ръка, усукваме и режем. Вдишваме, усукваме, режем. Вдишваме, усукваме, режем. Вдишваме, усукваме, станаха 3 и издишваме. Вдишваме горе, усукваме и режем. Вдишваме, усукваме и режем. 5. Вдишваме, усукваме и режем. 6. Вдишваме, усукваме и режем.
7, супер. Дишваме, усукваме и режем. И последно 8. Вдишваме, режем, вдишваме, усукваме, режем. 8. Супер. От тук се обръщаме настрани. Разтваряме краката на 90 градуса или кой колкото може. Преместваме се добре, да направим малко разтягане. Ако има някакъв дискомфорт, краката в колената винаги могат да бъдат леко вдигнати. Ето така. Ако няма, вдишваме и спускаме топката напред. Малко да разтегнем долната част, да разтегнем гърба. Дишваме, топката ни помага, издишваме. Опитваме се да нормализираме дишането. От тук, казвам пак, краката винаги могат да бъдат свити в колената, ако има дискомфорт. Започваме с бавни движения да придвижваме към левия крак, да се разтегнем хубаво, да разтегнем и страничните мускули. Дишваме и издишваме няколко пъти. Браво, бавно, но славно, както казваше моята инструкторка. Преподавател, отиваме вече към дясното краче. Дишваме, издишваме. Разтягаме хубаво. Дишваме, издишваме, връщаме се отново в средата. Топката ни помага. Разтягаме няколко вдишвания и издишвания. Връщаме се и лягаме вече настрани. На дясна страна, десния лакът е на постелката. Слагаме топката, изпъваме десния крак. Слагаме под левия крак топката, ухото е далеч от рамото. Лявата ръка е пред постелката, стягаме корема. Хубаво наместваме топката и започваме ходила, колена, горе дишаме и издишаме. Това не го забравяме. Станаха 2, 3, дишаме, издишаме 4, дишаме, издишаме 5, дишаме, издишаме 6, дишаме 7, издишаме. Ходила, колена, горе 8, колена 9, ходила, колена 10. От тук обръщаме и започваме да коляно напред, ходило назад, като се стараем корема да е стегнат и да нямаме резки движения в горната част. Добре, станаха 2, задържаме назад, 3, дишаме, назад издишаме 4, 5, 6, 7, 8, супер, дишаме, издишаме 9, 10. От тук вземаме и ще направим и на другия крак. И надясно. Обръщаме се, лягаме с левия лакът на постелката. Левия крак е опънат, десния крак, топката е под коляното, наместваме хубаво. Дясната ръка е на постелката, ухото е далече от рамото, корема е стегнат. Ходила, коляно, горе, дишаме. Ходила, коляно, горе 2, ходила, коляно, горе 3, ходила, коляно, 4, дишаме, ходила, коляно, 5, ходила, коляно, 6, ходила, коляно, 7, ходила, коляно, 8, ходила, коляно, 9, ходила, коляно, 10. От тук обръщаме коляното напред, ходилата назад и започваме мах. Напред, назад задържаме, издишаме, дишаме, издишаме, дишаме, станаха 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Вземаме топката, обръщаме се по корем, разтягаме се, хубаво се наместваме, хубаво наместваме корема, повдигаме, вземаме топката в дясната ръка и ще я сменяме с вдишване, сменяме зад гърба, издишваме. Вдишваме, издишваме. Рамената са вдигнати, смяната става на гърба. Станаха 3. Дишаме, издишаме 4, 5, 6, 7, 8, дишаме, 9, 10. Връщаме топката, дланите над топката отгоре. Вдишваме, издишваме и ще вдигаме двата крака едновременно. С вдишване вдигаме и задържаме в горната позиция. Ето ги направим 10, 9, 8, дишаме и издишаме. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Оставаме в същата позиция и ще направим пета горе и пета. Вдишваме, събираме колената. С вдишване започваме шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. Дишаме, шпиц, контра, долу. И издишаме. Дишаме, ляв крак, долу. Шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. Хайде още два пъти. Шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. И последно. Дишаме шпиц, контра, долу. Шпиц, контра, долу. Дишаме. Вземаме топката, лявата ръка на постелката на лакта. Издишваме и се вдигаме на колена. Вдишваме и издишваме. Топката в лява ръка, вдишваме и издишваме. Слагаме топката вече зад дясното коляно. Лявото е на постелката. Ръцете са пред рамената. Стягаме корема. Гърба е прав. И започваме мах назад. Вдишваме и издишваме горе. Дишваме и издишваме. Станаха 2. Дишваме. 3. 4. Дишаме. Корема е стегнат. Брадичката е прибрана. Гърба е прав. 6. 7. 8. 9. Дишаме. 10. Спускаме крака и ще започнем да го разгъваме настрани. 1. Да вдишваме, горе издишваме. 2. 3. Корема е стегнат. 4. Леко задържаме в горната част. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Задръж. 1-2 вдишвания. За разкош. Връщаме. Вземаме топката. Изправяме се. Едно вдишване. Издишваме. И слагаме топката вече зад лявото коляно. Може да се обърнем на другата страна, за да се виждаме добре. Добре. Слагаме хубаво топката, наместваме зад коляното. Ръцете са под рамената. Стягаме корема. Гърба е изправен, брадичката е прибрана. И започваме. 10. 9. Дишаме. 8. Дишваме. Горе издишваме. 7. 6. 5. 4.
3, 2, 1. Прибираме и започваме да разтягаме, да разпъваме настрани, да вдигаме къде е левия. Дишваме и горе издишваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 задържаме, няколко вдишвания, да натоварим задното бедро, връщаме, вземаме топката, малко детска поза за почивка, хубаво, може да раздвижим в долната част. Добре, обръщаме се в средата на постелката, сядаме, вдишваме и изтегляме нагоре, издишваме. Вдишваме и издишваме. Нека да разтегнем още веднъж. Сядаме на постелката. Левия крак минава, десния крак минава под левия крак. Усукваме левия крак пред лявото коляно. Прибираме хубаво, усукваме. Вдигаме, вдишваме. С издишване се обръщаме. Назад хубаво усукваме. Топката е отзад зад гърба, както виждате. Вдишваме и издишваме обратно, усукваме се хубаво. Вдишваме, обръщаме се и вече левия крак минава под десния. Десния пред лявото коляно. Прибираме го хубаво. Вдишваме, топката остава в дясната ръка. С издишване притискаме коляното и се обръщаме хубаво, топката отзад. Усукваме хубаво. Нека ги направим също 3 усуквания. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. От тук разтваряме отново на 90 градуса. Да разтегнем хубаво или кой колкото може. Вдишваме и слагаме топката отзад. И се накланяме наляво, горе вдишваме, долу издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Вдигаме се. Винаги колената могат да бъдат леко вдигнати, повтарям го, ако има някакъв дискомфорт. И се спускаме хубаво напред. Топката ни помага. Нека да се отпуснем за няколко вдишвания и издишвания. Добре, връщаме бавно. Вдишваме и издишваме. Събираме краката. Заставаме кой в която поза е удобно. Слагаме топката. Вдишваме и издишваме. Хубаво. Вдишваме и издишваме. Прегръщаме се. Благодарим се за прекрасната тренировка, която си подарихме, за отделения час за нас. И нека от тук нататък бъдем по-добри към себе си и към хората, които обичаме и ни заобикалят. Благодаря ви за отделеното време.